Както може би сте видяли от заглавието, днес ще ви покажа как да си сплетете ето този книгоразделител. Аз имам един книгоразделител, който не го заменям за нищо. Той ми е много любим, така че сърце не ми дава да си го сменя, но пък за сметка на това изплетох на дъщеря ми ето този, за да може тя сега, когато навлиза в света на четенето, да може да си го ползва. С това исках да кажа, че не е важно колко е скъп подаръка, а че някой път нещо супер мъничко, като едно лище хартия, може да зарадва някой. Според мен няма нищо по-хубаво това да създадеш нещо с ръцете си и след това да го подариш на любим човек, така че ви пожелавам да си сплетете по един книгоразделител и да го подарите на някой, който е важен за вас. Дори на самите себе си да си подарите, защото човек в никакъв случай не трябва да се забравя, трябва да се обича. И така, да започваме с изработката на книгоразделителя. Преди да започнем с книгоразделителя, искам много набързо да обсъдим схемата и да ви покажа с какво ще плета аз. Ще плета с кука 2,5 мм, ножичка, игла и ето тази прежда Yarn Art Jeans, цвят 20. В схемата съм описала и другата прежда, която доста често ползвам, а тя е Alize Cotton Gold. Така, това са ви съкръщенията. Тази част ви е на английски, тази част е на руски. Тук имам един промокод, благодаря на Hobby Yarn, с промокод Преждина. Можете да си поръчате прежда или въобще кука, всичко, което е на сайта с 10% отстъпка, може да го ползвате. И така, да започваме с нашия книгоразделител. Така, да започваме с първия ред. От тази страна са ни на английски, от тази страна са ни на руски. Ето тук са означенията, които ще ползваме. И така, първия ред имаме 63 бримки. Синджир от 63 бримки. Ето по този начин се изписва в английските схеми. По този начин се изписва в руските схеми. Направила съм го по този начин 62 плюс 1, защото после ще плетем от втората бримка. И по този начин по-лесно ще се ориентирате. Така че сега си плетем синджир от 63 бримки. Така, започваме първо с възелчето. И сега започваме с синджирчето от 63 бримки. Ето по този начин се прави синджирче. Взимате си на куката от преждата. Ето така трябва да ви е и да ви е опънато, за да може хубаво да имате захват. И започвате, взимате си прежда, промушвате. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 и така до 63. Така, 60, 61, 62, 63. Сега всеки случай ще си ги преборя, да не съм объркала, защото в следващия ред ще ни трябва да са ни точно. Така, след като вече си имаме 63 бримки на куката, започваме ред втори. Така, започвам от втората бримка и плетем първо 6 пъти half double кроше или полупълнеж на български. Ето по този начин е в руската схема. След това имаме 6 пъти
залепена бримка на български, слип стич на английски и съединителен столбик на руски. След това отново имаме 16 бримки да плетем полупълнеж. И така до края на речето. В общи линии в тази схема така ще си тренирате да си плетете полупълнежа. Така изглежда схемата и така започваме. Така, сега, когато плетем синджирче, ако в схемата, както при нас, пише, че трябва да започне от втората бримка, това означава, че ето тази бримка тук, която е, я пропускаме. Ето тази. И ще плетем от втората, която е тази. Когато правим синджирче, борим от тук, борим едно, в случая до 63, но когато почваме да плетем, реда на плетене се сменя, почваме да борим от тук, първа, втора, в случая до 63. Така, сега, както казах, ето тази, която ни е първата бримка, я пропускаме и започваме да плетем от втората. Сега ще покажа и как се изплита по пълнеж на български, half double кроше на английски или полустолбик с накидъм на руски. Така, намятате си преждата на куката и след това пропускаме първата, във втората бримка, промушвате си куката, взимате си прежда, изтегляте я през бримката и на куката имаме 3 бримки, които ги сплитаме заедно. Взимате си прежда и я промушвате през 3 бримки. Ето това се води по полупълнеж или half double кроше или полустолбик с накидъм. В схемата имаме да го направим това нещо 6 пъти. Направихме го веднъж, трябва да го направим още 5 пъти. Отново намятате в следващата бримка, промушвате, взимате си прежда, изтегляте през бримката и 3 бримки на куката ги изплитате заедно по този начин. 2, 3. Намятаме, промушваме през бримката, взимаме си от преждата, взимаме си пак от преждата и изплитаме. 4, 5 и последно 6. Първите ни 6 бримки са готови. Тоест, ето тази част от схемата ни е готова. Сега имаме 6 пъти слип стич или съединителен столбик или залепена бримка на български. Имаме да правим 6 в следващите 6 бримки. Така, сега при залепената бримка не си намятаме на куката, а директно мушкате куката през бримката. Взимате си от преждата, промушвате я през бримката и 2 бримки на куката просто само ги прехлупвате. Ето така, по този начин. Когато плетете залепена бримка, в случай в нашата схема, я плетете малко по-хлабаво, не затягайте много, защото следващия ред ще ви бъде трудно да я изплетете. Така че възможно по-малко затягайте. Така, веднъж се изплетохме, имаме още 5 пъти да я повторим. И пак по същия начин. Взимате си прежда, мушкате я през бримката и прехлупвате. 2, отново по същия начин. 3, 4, 5, отново по същия начин 6. И 6 ни бримки са готови. Ето тази част от схемата е готова. След това имаме
16 бримки да правим полупълнеж или half double кроше или полустълбик с накида. Така, сега в следващите 16 бримки си правим half double кроше или полустълбик с накида. Така, намятате си на куката, промушвате през бримката, взимате си от преждата, промушвате и изплитате. И така до като не ни станат 16 бримките. 2, 3, намятате, промушвате, взимате си прежда и изплитате трите заедно. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 и последно 16. Ето как се получава за сега. Така, сега отново имаме да правим 6 залепени бримки. Ето и в руската схема. Така, без да намятаме, само си промушваме куката, взимаме си прежда, изтегляме и двете бримки ги прехлупваме. И си вече имаме една залепена бримка. Продължаваме по същия начин отново. Взимате си прежда и прехлупвате. Мушкате куката през бримката, взимате си от преждата и прехлупвате. 3, 4, 5, 6. Като се старайте да не стягате много, даже ако може въобще. Така, след като сме готови с 6 залепени бримки, така по схема отново имаме 16 пъти стълби, полупълнеж на български, half double кроше на английски и полустълбик с накидам на руски. И отново си правим 16 бримки. Намятате си на куката, промушвате си през бримката, взимате си от преждата и трите бримки ги изплитаме заедно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
И последно 16. Ето така почва да се получава. То още на нищо не прилича, но обещавам, после ще ви заприлича. Така. И сега отново имаме 6 пъти залепена бримка. Така. Не намятаме, а само промушваме през бримката. Взимате си на куката прежда, изтегляте и прехлупвате. Трябва да го направим 6 пъти. Един път по същия начин. 2 пъти. 3 пъти. 4. 5. 6. Така, и до края на речето останалите 6 имаме да направим халф дабъл кроше или полупълнеж или полустобик с накидам на руски. Т.е. отново намятаме, промушваме си през бримката, взимаме си от преждата, изтегляме и трите бримки на куката ги изплитаме заедно. Отново намятаме, в следващата бримка си мушкаме куката, взимаме си прежда и изплитаме. 2, 3, 4, 5 и последно 6. И сме готови с втори ред. Така, следващия ред е сходен, да не кажа почти изцяло подобен на втория ред. Както виждате, имаме 4 реда, 3, 4, 5 и 6. Ще плетем на задна бримка. Сега ще обясня какво е задна бримка. И ето това нещо, което до сега го плетохме, по абсолютно същия начин ще си го плетем в 4 реда. А сега ще ви покажа третия ред, как да си го сплетете. По същия начин ще си плетете 4, 5 и 6. И след това ще се прехвърлим на 7 ред, но преди това третия ред. Така, сега пише ни на задна бримка. Така, надявам се да се вижда добре. Както виждате, бримката се стои от две. Така малко прилича като V-образна. Ето тази част на бримката се води предната част. А ето тази се води задната част на бримката. А цялата бримка е ето така, по този начин. Сега ние след като имаме да плетем на задна бримка, ще плетем само в задната бримка, т.е. ето в тази част на бримката. И сега започваме с ред първи, само че преди да започнем с ред първи, трябва да си обърнем реда на плетивото. За целта си правим една синджирче бримка. Така, едно синджирче бримка. Ето така, по този начин, и си обръщате плетивото. И започваме с ред трети. По същия начин си плетете трети, четвърти, пети и шести ред. Така, сега трети ред го започваме с 6 пъти халф дабъл кроше. Както до сега си намятате на куката и мушкате през задната бримка.
ето тази, което е. Тази е предната, а ние ще работим в задната. Мушкате си куката, взимате си прежда и трите бримки си ги изплитате както до сега. И по същия начин в останалите бримки. Отново на задна бримка. 2, 3, 4, 5, 6. Така. След това имаме 6 пъти залепена бримка. Отново си плетем на задната бримка. В случая ето тази тук. Така, сега тук съм, където са залепените бримки от предходния ред, там трябва да ви се падат и на третия ред. И на четвърти, и на пети, и на шести. Трябва да се падат една върху друга. Сега, ако много не сте затягали, ще си ги изплетете лесно. Ако сте затягали, може малко да се измъчите, но няма да се отказвате. Така, отново си мушкате на задната бримка, взимате си от преждата, изтегляме и прехлупваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Старайте се да не затягате много. Така, и сега, както и предходния ред, имаме 16 пъти half double кроше или полувисок пълнеж или полупълнеж на български. Така, отново си плетем в задна бримка, както до сега, намятаме мушкате, изтегляме и трите си ги изплитаме заедно. Една, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 и последно 16. Така, и както можете да видите, следва 6 залепени бримки. Отново на задната, без да намятате. Една, тук малко се криви плетката, но 2, 3, вие ще си следите как ви върви плетивото. 4, 5 и последно 6. Ето така за сега се получава. И сега отново имаме 16 пъти half double кроше, полустолбик с накидан или
пълнеж на български. Намятаме си на куката, отново си плетем само единствено на задна приемка. Но имаме 16 приемки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Така. И отново имаме 6 залепени бримки. Така, продължаваме с 6 залепени бримки. Тук малко преждата се криви, затова така, доколкото ви възможно си изправяйте, за да може хубаво да си виждате къде са ви бримките и къде трябва да плетете 6 само на задна бримка залепени. Една, не стягате много, 2, 3, 4, 5, 6. И последно си плетем 6 бримки, half double кроше или полустолбик с накидъм или полупълнеж пак на задна бримка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И ето така трябва да изглежда. Сега аз ще изключа камерата и ще си изплета още 3 реда по абсолютно същия начин, както плетохме третия ред. Си плетете 4, 5 и 6 на задна бримка, като не забравяте, че си правите едно синджирче, за да обърнете реда на плетенето. И си започвате с 6 бримки по висок пълнеж и си ги изплитате на задната бримка. И така си карате целия ред. Като стигнете до края, отново си правите едно синджирче и си обръщате реда. И така си изплитате още 3 реда по същия начин. И аз сега ще си ги изплета и ще се включа да ви покажа как трябва да изглежда. И ще правим вече, то всъщност трябва да оформим панделката и сме готови с панделката. После остава да си направим синджирчето с пискилчето. Така, готова съм. Направих си и другите 3 редчета. И сега следва оформянето на панделката. Така, първо ще си отрежем ето така малко. Изтегляме си. И си отрежете за начало, така горе-долу, за фиксиране на панделката, пък после ще я. Така, сега. Преценявате си коя част повече ви харесва, тази или тази. На мен ми харесва повече тази и за това ще ползвам нея. Ако на вас ви харесва повече тази, си сгъвате
тази да ви е лицевата. Така. Там, където сме плели залепените бримки, сгъвате и трябва да се съвпадат една върху друга. Така, сега ще фиксираме с ето този, с тази прежда, която ви накарах да си отрежете преди малко, за да може да е по-лесно. Така. Завързвате, стягате си хубаво. Може няколко пъти, ако решите. Така. И си отрязвате. Леко да стърчат, за да не се... Но не много. Така, сега ще си преберем първо и тези, че ме дразнат и ми пречат. Ще ги преберем в плетивото и после ще си дооформим самата панделка. И така, просто в самото плетиво си ги няколко пъти, за да не се извади. Много мразя да шия, знам, че се повтарям във всяко видео, ама наистина много мразя. Дори това точно не е шиене, ми прибиране на краищата и то не ми е много приятно. Така, добре. Тук ще си отрежа. Така, и остана и този край. По същия начин да го скрия в плетивото. И отрязвам. Сега и така ще си намотая малко прежда около панделката. Между другото, ако решите, може самото това, което е навиване плюс синджирчето и бискючето, може да се вива в друг цвят. Има доста варианти, в които може да се получи смисъл интересна панделка. Да може, ако предпочитате да ви е по-цветна. Също според мен ще се получи добре като вариант. Така, сега си намотавам, като от време на време малко затягам. Така, мисля, че е достатъчно. Отрязвам си и връзвам на възелче.
Ето ни е панделката. Защото самата панделка също може да се ползва като някакъв аксесуар. Може като апликация за жилетка или апликация за шапка. Също така може да се ползва и за на някаква плюшена играчка, за панделка, за диадема. В смисъл има много приложения. Може примерно да си я залепите и върху някаква шнола. Така че тази панделка може да се ползва за много неща. Така в нашия случай ние ще си я направим на ключодържател. Така, взимате си пак преждата и куката. И в ето тази задната част, там където в момента намотавахме, си мушкате куката. Прямо си захващате 2-3, може и повече. Промушвате си преждата. И си правим синджирче, като синджирчето горе-долу, аз в схемата съм писала, че синджирчето трябва да ни е около 57 бримки, приблизително 25 см. Може да си вземете и една книжка, по която горе-долу да си мерите примерно горе-долу да си премерите колко да ви бъде голяма. Като ми да че самата прежда е еластична, така че ще се разтегне малко. Но горе-долу около 57 бринки съм го изчислила. Така, след като сме си промушили, ето го края, държите си го с палчето или както ви е удобно, за да не се извади. И си борим 57 или може и 55, колкото прецените, че искате да ви е дълъг. Така, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Синджир бримки си плетем. Така, тук май са ми 40. Да, още малко. Така, 57 ми станаха. Нажимай. Ще ги оставя на 55. Да. То пак много зависи от преждата, но като цяло горе-долу там около 55 плюс-минус ще си прецените вие. Така, сега отрязвате си, но така малко по-дълго си оставете. И за сега оставяме панделката на страни. Ще си направим пискюлчето. Така и сега си режеме горе-долу. Чакайте, сега ще премеря горе-долу, за да ви кажа колко трябва да си отрежете приблизително. Така, взех една линейка на Вики на заем. И сега ще ви кажа, даже ще ви кажа колко ми е станала и панделката.
24 см някъде горе-долу. Да, значи около 24-25 см, зависи там как си направите и самия синджир. Така че горе-долу толкова, но най-добре се ръководете от някоя книга, която имате. Така най-лесно ще може да се ориентирате горе-долу колко да ви е. Също така, нали, както казах, си го и разтеглете малко, защото тази прежда, поне която аз сплета, е малко еластична, така че ще се поразтегли. Така, ми горе-долу, я да видим колко. И около 15 см, плюс-минус, излизат. Така, сега, тук в общи линии на око си правя, така че все пак пискюла да изглежда не много рехав. Ще видим колко ще излезна. 4, 5, 6, 7. Така, значи броих ги, 30 си направих. Отдолу ги изравнявате да са ви еднакви. И си отрязвате още едно. Така. Сега отново се връщаме на панделката. Горе-долу през средата. Ще ги нагласим да са еднакви горе-долу. Така, намирате си средата на снопчето и тази част, която сме отрязали малко по-дългата, слагате снопчето по средата. Така, и си правите едно синджирче. Както виждате, отдолу минава. Така, и си правите синджирче. Така. И изтегляте. Така, може, ако искате, да си направите едно възелче. За всеки случай не би трябвало да се измъкне, но и така, за всеки случай просто едно възелче си правим на случайен принцип. Така. Така, и с това, което си отрязахме, си връзваме помпончето. Като стягате хубаво и ни се образува пискюлче. Така, връзвате на възелче също. Така, ето го. Като сега отрязваме, за да подравним краищата.
Според зависи колко, нали, голямо искате да ви бъде, колко искате да ви бъде дълго, но горе-долу. Ето по този начин се получава и помпона. Пискюла. Що му казвам помпона? Пискюлчето. Сега остана ни само да си скрием ето тази част и сме готови. Нашия книгоразделител е готов. Така, сега края, който ни е към синджира, си му правим ето тук едно възелче с ето тези, за да ни се измъква. И сега тези трите края напред ще си ги вмъкнем отдолу, за да не се виждат. Понеже такова желание искам да ги скрия и да ги зашия, че просто не иска да ми се... готово, стана. Така. Така и последното. Така, и сега си ги отрязвам, за да не стърчат. Ако искате, може още няколко пъти да си ги премушите през панделката. Аз честно казано, ако беше някоя детска играчка, която ще се ползва предимно от малки деца, да. Но при положение, че си е книгоразделител, не мисля, че ще види чак такъв зор да го дърпат. Да бъде дърпан, експлоатиран. Така. И мисля, че сме си готови. Ето го и книгоразделителчето. Между другото, Вики си е поръчала няколко. Иска да ги подари за 8 март на нейните госпожи. Така че мисля, че е доста хубав подарък. Особено когато е изработено с желание и лично от вас. Така че пък може да си подарък и за самите вас. Не казвам, че трябва да си ги подарявате. Много ви благодаря. Ще се радвам да ми пишете в коментар дали ви е било лесно видеото, какво искате да плетем за напред, какво искате да ви покажа, какво ви е трудно, на какво да наблегнем. Аз така гледам да съм доста изчерпателна в обясненията си, дори някой път да бъда леко досадна. Знам, че попрекалявам, но се надявам, че видеята ми са ви били полезни. Пожелавам ви да си изплетете едни прекрасни книгоразделители, да имате време да прочетете повече и повече и повече книги тази година. Аз също така съм си го заложила като приоритет. Не приоритет, защото няма как с дете, мъж и куче приоритет, но поне в свободното си време да имам така, да отделя няколко часа и да прочета нещо приятно. И за целта ще си ползвам един от тези книгоразделители. Така че ви благодаря и до скоро!